Брат, ти си много хубав човек, заклевам се. Благодаря. Благодаря. Много си добър брат, имаш много... Значи, батко, търсих та поне 2 години да ми палиш тук в момента. Брат, виждам те, че ти много си напатен човек. Не знам, ти познаваш по-добре. Напатен човек си, минал си много в живота. Записваш ли да направим един номер? Записваш ли? Не. Ти си Записи да напатен, изкараме. жена Да ти те изкараме акъла. остави, жена ти те остави теб. Не позна, ти си пълен дявол сега. Айде направи нещо. Ама снимай го качи в YouTube. Айде. Изкарай с телефон. Включи му калкулатора. Какъв е това калкулатор? Дето смяташ, бе, брат. Плюс, минус, пол, минус, делено. Ама не работи. А, Тука може ли да смятам? да, бе, може. В Имаш калкулатор, нали? Да, чакай. Този известния. Как ти беше името, бе, брат? Айде, какво да направим сега? Напиши 3 различни числа, без да ми кажеш. Добре. Натисни минуса. Добре. Сега наобратно напиши числата. Отзад напред. Добре. Ето. Натисна ли е равно? Равно. Да. Добре. Кажи ми последната цифра от резултата. Едната цифра. Последната. 6. 396 ти е резултата. Как бе? Много просто. Романи годи. Гледайте отново сега. Гледайте отново. Може ли отново, брат? Да, бе, може, бе, брат. Айде, може ли? Да, бе, може, да, бе. Чакай. Айде, кажи какво да направим. Пиши 3 различни числа, без да ми ги кажеш. Добре. Натисни минуса. Добре. Сега напиши числата отзад напред. Добре. Натисни равно. Добре. Кажи ми последната цифра от резултата. 0. Защото си смятал 3 еднакви, минус 3 еднакви. Как бе? Направи го с различни числа, не с еднакви. Айде. Ето, написах. Направи ли 3 различни минус обратно на тях? Да. Чакай. Чакам. Айде. Сега ми кажи последната цифра от резултата. 5. 495 минус. Какво става, бате? Как си? Магедонеца, добре ли си? Искаш ли още една задача? Да. Давай други числа. С калкулатор. Да, бе, да. Сега, слушай добре. Чакай. Айде. Напиши една сума, без да ми кажеш колко пишеш. Няма значение колко цифра. Айде. Сега натисни плюс още толкова. Същото. Да. Добре. Ама запомни първата. Добре. Така, сега получи един резултат, нали така? Да натиснам това да получам резултат. Така. Добре. Сега аз ще ти кажа една сума. Ти избираш колко да добавиш още. Добре. Аз имам 1000. Колко искаш от моите 1000 да добавиш към твоята сума? 1. Добре. Плюс 1 е равно. Сега натисни делено на 2. Как е това делено? Деленото, как да ти го обясня сега? Минус. Където е? Не, над него е хикса, над него е деленото, мисля, че. Не знам как ти е калкулатор, я го покажи. Добре. И делено на?
на 2. И да мавам еднакво. Кое? Равно. Да, равно. Добре. Сега минус. Минус. Първата измислена, помниш ли? Да. Минус първата измислена. Не я помням. Чакай. Аз ти казах запомни. Не ме гледа човека на лайв. Ти го качиш, те ще гледат. Пиши циганския магиосник на математиката. Ама една цифра ли да помням от първия? Не една цифра, цялата сума. Добре. Колко си измислил, толкова вадиш сега от сметката. Минус и? Първата измислена сума. Да. И равно. Е равно, да. Айде. Тук ма разби. 0.5. Как бе? Ей така, Романи Годи. Ай ми кажи как, моля те. Не мога. Защо? Защото с това си вадя хляба, бате, преди малко виж какво направих. С това? Да, С това си хладиш? да. На задачка по едно. На задачка по едно. На задачка по едно и по едно и по едно. А добре, аз ако си измисля броеви в главата без да пишам на калкулатор? Стига да можеш да смяташ. Добре, айде. Айде, измисли Това с минуса. Добре, измисли си. 3 различни числа. Добро? Минус обратно на тях. Чай. Добре. Е равно. Добре. Резултата получи ли го? Чакай. Не знам. Няма да можеш. Не Няма знам да можеш смятам. умствено. Чакай. Умствено няма да можеш. Трябва ти калкулатор. Добре. Айде. Чекай. Айде. Кажи ми последната цифра. 8. 198. Би се в газа, бе. Как знаеш, бе, човек? Бате, до сега такъв не ти излезе тук, нали? А да вземам хартия и пенкало? Каквото искаш. Како много е лесно. Като вие пишете в коментарите е много лесно, аре кажете как. Не знам. Питай ги тях. Айде отново. Добре. Айде. Направи задачката Добре. и ми кажи от резултата последната цифра. Аз без да знам нищо. 5. 495. Не. Какво си смятал? Написах 6, 5, 5, 1. Ау, 4 ти написах. Чакай. Ти ме обърка тук. Да. Без да ме бъркаш. 3 числа ти казах. Добре. 6. 396. Минус. Бягай. Къде да бягам? Как знаеш, бе? Чува ли се за циганин от България? А? За прост циганин. Чува ли се от България? Не. Аз съм. Завършил съм в ТКЗ-то. С трактори се занимавах. Романи Годи. Романи Годи. Да, бе, Олен, аз съм в шок. Аз не мога да повярвам, брат. Това, къде си пуснал лайфа? В YouTube. В YouTube.
Как се пишете там? Ритко МДФК. Харесвайте Заедно палец да нагоре. спакувам. Палец нагоре всички. Друго какво знаеш? Мога да ти задам една задачка. Ако можеш да го решиш и не знам дали ще ме разбереш, Айде. дето ще ти я обясня. Аз ти обещавам да ти пускам пари по банкова сметка. Айде. Имаш 3 числа. Мгм. 3, 5, 7. 3, 5, 7. Заедно да Добре. спакувам. Да. Резултата е 101.